Та хора, аз Николай Ванседове, тук сме Блейзи. Юп. И здравейте на всички потребители от VBOX 7, аз съм Блейзи и това е Спарта и това е Спарта. Това е следващия епизод. А защо не можеш да взема тъпия меч? И къв се падна? Чай, че се бъгна много брутално. А, да, и двамата снимаме с него. Сега ще инчантваме меч. Трябваше да започнеш клипа и веднага, ама се да. Аз съм 24 лева. Сега като намериме хубавия инчант, ще стане други, защото не ми се бъгна нещо. Аз стоим в NetHera. Леле! Прецаках се. Why no? Знаеш като не спадна? Банов Артур пик 4, Фарespect 2. Бенов Артур по ЦОМГ. Не знам как се чете. И какво ще правим този епизод, викаш? Ти си прави нещо, и аз си правя нещо. Нали викаш, ще правим такова? Какво ще ти правя, бе? Не бе, ще правим това. Какво ще правим, бе? Пранкваме, бе. Да, бе. Ама аз имам един саплинг. Защо? Защо? Аре други епизод. Що е? Аз трябва да си преинставам пак лънчера, защото се бъгна, ама това после ще го направя. Спре клип. Какво ще правя? Аз така Айван пак събрах. Между другото имам Fortune 3 Efficiency 4 кирка, като си направих хечантик тебе една инчантна кирка и бях 30 лева. И защо не мога да сложа тъпата шибана кирка? Така. Юпи дупи. Упс, лава. Уп! Знае за какво правя. Що ме кара? Аз сега ще отида да взема малко такова. Имам Блей, имам и Nether Portal. Аз му дадох Блейза. Да, и аз ще направих па Nether Portal. Така. Да. Да, ще взема Cobblestone. Кобле. Ще бареме фермите. Да изгледам те кокошки от тук, че ме дразнат. Аз му ги спалнах, защото съм добър човек и помагам на хората с нещо. И за това. Рутота. Така. Со. Блъп. Умирай. Блъп. Фермите са ми порасни, сега ще ги берем много. Така. Какъв лак е брутален. Много. Като имаш капа в компютър. Това, кой го казва. Не, морков, не се сажни моркове. Тапунгер. Тапунгер. Ти са тапунгер. Така. Аз тук сега ще направя пътечка до Блейз фермата. От Коблестоне. Ще идва морко. Сега да съдим ще малко. 50 морко. И ще става. Ферма точно не обирам. Камбара още не съм го довършил, защото трябва някой да ми помогне с пъкрил, че не ми се прави сам, а то келеш не иска и е заждал. Той е мързел и телефона му звъни много тъпо. И аз тук ще направя път към Блейз с фермата. И да, така. Така правя от Cobblestone, защото няма... Така, значи, много е важно. Това ме махва. Забрах си мисълта, какво ще я да кажа, бе. Виж за мен, нали? Аз се за тебе. Една ендър перла. То е много. Да, много е. Значи аз трябва хода. Да трябва да ми кажеш някакви координати. То на 600 блока от спаун. 600 блока от спауна в недъра или батъка ми меча, бе. От спауна!
В Overworld. What the fuck? Къде ми е? Сега ми кажа, че си изгубих меча. Ами да, изгубил си меч. Що ми няма меча, Къде ми меча? Я се качим тук горе. Ама той е сейфа ли World? А не го е сейфа. Че би трябва да не се е махнал. Ето го меча. Не би го паднал. Мо меч какъв е, бе? Блейзи. Моят меч е Sharpness Rebooting 2. Моят какъв шибан. В който... Моят първият меч ми беше Ben of Arthropods 4, Fire 2 и... Моят същия... И Notebook. Това е... Някакъв... бил. Така, значи... Следващия път ще копаеме. Сега не ми се копае. Сега ще говоря. Не знам за какво говоря. Такова стигна на друга игра. Ама на това. Нали беше на Kinty Conquer или какво беше там? Кинти Конкър! Кефи. Kinty Conquer или нещо това? Да. Еми, яка е тази игра? Сега игра на Zero Hour. Значи, някакви много тъпи игрички играе той. Да е... Някакви готини са. Що? Какви са? Анимета са, нали? Анимета са. Игра... Кучките мои стигнали на StarCraft, ама не съм много добър. Те викаш за всичко, аз мога да снимам на той, аз мога да снимам, но ама не снимаш. Мога да снимам ако искам. Мога да снимам на която игра, на която игра не, ама когато имам възможност да снимам мога. Ами ай снимай, бе! На какво? Кажи на кое? На Kinty Conquer. Мислиш, че клип ще снимам. Искам да видя каква е смешната игра. Zero Hour. Има генерали там на танкове, всеки прости. Малко графиката е зле, ама по-хубаво на StarCraft Brood War. Това тук обикалям. Аз ще ходя на пътешествие. Ай, стига тия гастови, бе. Ще ходя на пътешествие. Ту? Еми, нека ще търся някакви прости, баба. Не схира ли? Но, с коня. Всъщност ще ходя с магарето, защото може да сложа някакви неща вътре. Да, но то е бавно. Не, става. И бавно е магарето, магарето е бавно. Може някой край сме ги убили и сета ще им се щупи. Уау, бък. Какво? Не бъгна светлината. Що има с едини от клиповете. Имаше едно нещо с камтастите или с Sony Vegas беше нещо, забравих. Мисля, едната страна да е моят клип, а другата страна твой клип. Това го знам. Да, ма забравих как се правиш. Не си спамах. Беше май с Sony Vegas. Та бил. Може би. Трябва да питам... Този бе, как се казваше името Стойчев? Не е Стойчев, той не знае сигурно. Профилът на Стойчев е Родаледжи. Не знам. Мира, бе. И пустете му профила. И пускайте кандидатури, линк за кандидатурите отдолу и така, както знаете. Аре, спи, ме. Аз съм в недъра, тъй че се спи спокойно. Връщай се, да. Щом си в недъра... Така. Значи... Половината ми сет го няма. Няма ли го? Сега тук, ако не падна, ще стръхва от... Ти какво правиш? Копаеш ли? Пардиш ли? Какво правиш? Не, правя си път към Топ клип е пълна скука. Тъп. Аз ти кажа координати в Ендър, в Недър. Сега не мога да ги кажа. Можеш. Само че аз ако отида в Недъра, ще се спана престой, че ще трябва да питам, както Блейзи каза, Уинър. Какъв уидър, бе? Уинър. Казах Уинър, не Уидър. Аз чух уидър. Чух си много неща. Трябва да го питам. Как ще го правя?
Нещо делиш на 8, нещо такова е, де да знам. Какво деля на 8? Координатите ти в обикновения World, после... Абе, ще го питаш. Ще питаш Wither. Уидъра ще питам, той е много опасен този уидър. Така. Ако влезем в портал и после излезем, ще стана при Стойчев. Там трябва да върва 800 и колко блока, който ме мързи да го правя. Между другото бихме с Блейзи коне, да си довърша енчантиките и Да, защото той не знае колко шелфи ти трябват. той не знае колко букшелф трябват, нали? Димек ти, да. Кажи го на мене. Стипро влезе на линия. Стипро е тапанар, нупе. Са. Къде е този газ, бе? От гъза. Ох, сега човек, аз съм над лава и до Фортрес и ако ми дойде някой Блейз да не се Ще ти засили гъза. Жами за То кой си не си го питома, защото съм пич, ама нямам па седло. И си ги менкам с това. Окей, вече питомихме конче. Само че не мога холохома с него. Ще трябва тук да изчака той. И ще ходя си взема седлото от чилното магаре и така. О, тук има Уидър. Сега почух Уинър. Та култура много штрака, бе. Предишната не ми беше така. На мене мишката много силно ми се чува. Да, ама културата пен се чува, защото си на някакъв лаптоп. Знаеш как да си... Знаеш как да не ти загрее лаптопа? Гак. Взимаш една кофа, пуниш я след и си слагаш лаптопа отгоре. Знаеш как действа? Леле. Не Идеално. Кой ми е сменил местоположението на коня? Ами не знам, може и да съм бил аз. Ако ти умираш. Добре, аре, ела да видим дали ще умра. Ти си да. Ми ще ти пусна, ще те бутна в лавата и ще ми дали няма да умреш. Ще ми пуснеш? Ще ти бутна Не, в лавата. благодаря. И ще ти бутна в лавата и ще пукнеш като... Като не знам. Като тебе. Ще пукнеш като Блейзи. Както Блейзи, беге. Аз имам 6 умерен, той 9. Това клип. Упитобихме кон. 3 коня, 2 коня и 1 магаре имам. Аз не мога качвам клип в YouTube, гадже. Аз мога. Гаджа. Съкайме коня, бе. Ако не виждате нищо. Ето ми го. Ще му сложим голд седло. Голд седло? Не с голд армор. Айде За го ти ясно. недъра не мога да намериш вече чест. Аз имам 2 голд армора и 1 айрон. Аз имам 2 диамантени. Не, имам Аз имам голд. 14 сърца и толкова. Аз си го взех. Аз нямам хубави коне. Абе след това Аз като, човек като примам коне, ще ти дам един. Бате, ти лута си, бе. Много странно завива обаче. С мишката. Не, аз цъкам, аз айдъто. И някакво странно завива. Що не завивате? Те само са Завива. ме се налял надясно. Да, ама завива. Залива, ще я да кажа. Добре, не ми стигна Cobblestone, там е пътя до края. Но... Бъгна ми се тъпата ръка, все едно щупена. Къде ми се седлото, имам 3 диска обаче. Да, добре. Не знам за кого ще ги използвам, обаче. Ето ми Gold Horse Armor. Оправи ми се това. Супер. Кое бе? Бъга там, където трябва. Защото има един бъг, където не ми става.
като транзием айтем не удай, трябва да задържа курсора на това и да го притегля, сами се оправи това. Това е тъп. Да, но не ми се опре. Което е добре. А в принцип никога не се е оправил преди. Окей, вече имаме Consus Gold Horse Armor. Не когато. Аз пък тук направих някакъв пад. Грозен пад. Вие какви коне имате? Сега ще кажам. Нека сили не имате ли? Ами мод е с 11 сърца, ама много бързо бяга. Си има един с 15 мисля, че беше, други с 14, който сега в момента убитомих. Мисля, че беше 15, сега ще ти кажа. Мисля, че имаме и добри коне. Значи той е с 14 и той с 14 сърца. Макс там. Емо за още един кон да си опитам. И всичко тук трябва да си чаеш, си развъда кръвите, защото ги убихме. Аз ги убих. Ама моите краи. Но ясно. Сега ще ти кажа аз. Този е с 13 сърца. Този е с 11. Този е с 13. 11. Койте се, бе. 14. Имаш един като моя. Само аз имам два такива. Като това. Един канал, който е. Имам един с 15. Браво, сърце. Едно магаренце хубаво. Моето магаре с 13. Едно магаре с 14. Другото пак с 14. Имахме едно с 15 сърца, ама ми гръмна крипър и саднах. 7 ябълки. Да. Трябва да почне да прави какъв тъп брейч майк, за да си набера повече яманти. Аз попав в някакъв тъп. Ти такова, само седиш и чакаш. Не бе, аз игра си. Тук. Какво ще я правя? Да си фърлям недърбуквици. Следващия в 4-ти епизод вече ще пая с Ще нали той е 4-ти епизод, бе? Не е ли 4-ти? Това е 3-ти е. Значи първи, втори и това е 3-ти, да. Това е най-дългата ви поредица, всъщност не е най-дългата. Имаш един мега сървайвър, преди си изтрия клиповете. И що си изтрил клиповете? Умери бе, кошка ходка. Печено пиле! Обичам така, Demon Sword, Iron Pick. Клипът ми е на 15-то място. Шанс. Да. Първият му клип в топа. Да ни повярваш. Това трябва да ми кажеш как ще правя това шивно с коментирането. Човек, ще видим какво ти е пък. Ще може и да се коментират с Sony Vegas, ако не ми се получи. Да, и както и да е. Мисля, това е бъл този клип. Надявам се да ви е харесало и този клип да влезе в топа. Може би, дано. И както и да е, надявам се да ви е харесало, коментирайте, оценяйте и пустете профила на Николай 62 и тей. Последни думи. И от мен е чао ви Бог, споделете му профила BlazyBG. Това беше от мен, чао.